Учителят за Библията. Том 2. Първа глава, 6-та част. Звездата и кръстът. Дойде ли ви някое изпитание, излезте вън, погледнете към небето и се зарадвайте, че на другия ден, след изграване на слънцето, всички ваши мъчнотии ще бъдат разрешени. Когато Христос се роди, на небето се яви една светла звезда, която разреши един от важните въпроси. Тогава ангели слизаха от небето и пак възлизаха нагоре, като пееха «Слава на Бога и мир на человеците». Обаче хората заместиха тази светла звезда с кръст, като на умрял човек. Ще воюваш за свободата на душата си. Той е божественото у вас, което трябва да се събуди. Затова всички трябва да имаме само едно убеждение – любов без никакъв обект. Бога да не виждаме в никаква форма. Христа да не виждаме разпнат. Бог е, който носи живот в нас. Като помислим за Него, да почувстваме живот в себе си, да почувстваме подем в мислите и в желанията си. Животът седи в това. Като помисля за Бога, да почувствам най-възвишеното и благородното в себе си, да почувствам живота. Тогава само ще позная, че Бог живее в мене. И всеки един от нас трябва така да живее, че да познае какво действително Христос е сега на земята. Не разпнатият Христос, но живият. Жив е Христос на земята. Ще кажете, едно време Христос беше разпнат. Да, разпнат беше човекът, но Христос е жив. Голяма е силата на праведния. Ако желае, той може в един момент да разруши цял град. Обаче той никога няма да направи това. Такъв опит ще коства живота му. Не е този начинът, по който праведният може да покаже силата си. И на Христа казваха: ако си син Божий, слез от кръста. Христос не показа силата си, но се подчини на Божията воля. Ако той беше проявил силата си, нямаше да остане човек около него. Христос можеше да унищожи не само римската войска, но и цялата римска империя. Обаче той прие страданията, които му бяха определени да измине. Христос носи до едно място дървения кръст, но после го хвърли на земята и каза: да нося страданията на хората разбирам, но да нося дървен кръст не разбирам. От тук нататък вие го носете. Христос не искаше да носи дървен кръст и го свали на земята, а хората в Негово име и днес още носят кръстовете на врата си. Геройството на човека не се заключава в носени кръст на врата. Когато дойде страданието, сложете го на гърба си и го носете, без да ви знаят хората. Това е живият кръст, това е геройство. А не това, сложите едно малко кръстче на врата си, всички да го виждат. Дойде ли страданието, превърнете го в добродетел. Христос издържа на поруганията на цял народ, на множество войници. Той понесе всички страдания с любов, но дървения кръст хвърли на земята. Днес християните целуват само дървени кръстове. И защо не вървят работите им напред? Защото те сложиха на вратовете, на главите си именно този дървен кръст, презрян от самия Христос. Време е вече хората да се стремят към съвършенство, към истинско знание, към любов, мъдрост, истина. Време е да се откажат от дървените и металическите кръстове. Христос казва: аз съм, не бойте се. Всеки човек се страхува от нещо и се нуждае да дойде някой да го успокои. Не само отделният човек, но цялото човечество ще мине през големи вътрешни и външни изпитания и мъчнотии.
Какво по-голямо изпитание може да съществува от смъртта? Дойде ли смъртта пред човека, тя го туре на легло, скръства му ръцете и го занася на онзи свят. Ако е изпълнил волята Божия, ще го занесе на онзи свят с колесница, като пророк Илия. Ако не е изпълнил волята Божия, ще го хване с куки и ще го хвърли в бездната. Дали е вярно това или не, то е друг въпрос. Важно е, че смъртта е страшна. И Христос, като се намери в големи затруднения, каза: «Скръбна е душата ми до смърт». Господи, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша. Не е лесно да се намери човек на порогание, изоставен от Бога, от всички добри и разумни същества. Голямо геройство се иска от човека, за да издържи на това положение. Величието на Христа се заключава в неговото търпение и издръжливост. Силен човек е бил Христос. След като цяла нощ римските войници се поругавали с него, на сутринта той е трябвало сам да носи кръста си. Христос носи кръста си до едно място и после го хвърли на страна, като каза: «Не искам повече да нося този кръст». Мнозина счетоха това за слабост от страна на Христа. Не, други бяха съображенията на Христа, за да захвърли кръста. 6000 войници се подиграваха с Христа и го биха, но който се беше осмелил да дигне ръка върху него, повече не можа да повтори. При първия удар още ръката му отмаляваше и не можеше повторно да се дигне нагоре. Не е достатъчно човек да носи своя кръст, но той трябва да го оплаши. С други думи казано: не е достатъчно човек да носи страданието си, но той трябва да го оплаши. Истински герой е онзи, който може да оплаши страданието си и да го застави да бяга. Днес повечето хора бягат от страданията си, а не страданията от тях. Защо невидимият свят позволи един от най-добрите, най-силните хора в света да бъде бит, пороган и най-после разпнат? Защо трябваше този добър и силен човек тъй драматично и трагично да умре? Свещената книга казва, че така било писано. Нищо повече. Не се знаят дълбоките причини защо и за какво става това. Някои казват, че това трябвало да стане, за да се спаси светът. Когато запитаха Иисуса защо е дошъл, той не каза, че е дошъл да умре, но каза: «Аз за това се родих, да свидетелствам за истината. И всеки, който служи на истината, ще бъде на моето място». Когато той беше в Гецеманската градина, молеше се на Бога: «Господи, ако е възможно, нека ме отмине тази чаша». Но тази чаша не се отмени, така беше отредено от невидимия свят. Обаче отгоре изпратиха един ангел да му помага. Защо разпнаха Иисуса? Защото не му изпратиха на помощ любовта. Тя не взе участие в неговия живот, а разпъване става всякога там, дето няма любов. Защо страдат хората? Защото любов няма между тях. Защо съществуват противоречията в света? Защото любов няма там. Защо е създаден адът? Защото любовта не е там. Защо е създадено небето? Защото любовта е там. Някой пита: защо съм нещастен? Защото нямаш любов. Това не показва, че ти не я искаш, но няма я там. Следователно, дето любовта не взима участие, там има най-големи противоречия в света. Там има най-големите драми и трагедии. Някои казват, че любовта произвежда драмите и трагедиите в живота. Не, това не е вярно.
Любовта не произвежда драми и трагедии, но състезанието за нея ги произвежда. Любовта произвежда навсякъде живот, светлина, мир, радост и веселие. Всичко обикновено в живота, на което хората искат да турят името любов, не е любов. И тъй, ако искате да разрешите въпроса принципално, което е дълбоко философски, трябва да застанете върху тази база именно – върху любовта. Само така ще разберете онази велика сила в света, за която писанието казва – Бог е любов. Ние говорим за този живот, който имаме сега, който сме имали някога и който ще имаме за в бъдеще. Ако вие искате да задържите и за в бъдеще този изопачен живот, в който сега се намирате, ще имате най-сложните форми, драми и трагедии. Пък ако искате вашият живот да се измени, трябва да разбирате закона на любовта. Божественият свят е проява на свобода. Там ние сме свободни да се проявим както искаме. Каквото и да правиш, в Божествения свят не можеш да се проявиш зле. В човешкия свят можеш да се проявиш зле, но в Божествения никога. Падналите ангели, докато са в невидимия свят, не могат да правят зло. Стимул нямат. Щом слязат между хората, в тях се явява желание да ги впрегнат на работа и им причиняват пакости. Злото съществува вън от Бога, но в Бога няма зло. Причината за страданието е вън от човека. Кога иде страданието? Когато Бог се оттегля от човека за известно време. Когато Бог иде при нас, това е радост. Когато се отдалечава от нас, когато ни изоставя, това е страдание. Христос опита това страдание. Той се обърна към Господа с думите. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Това е моментът, когато хората бяха крайно жестоки. И за да се оправи светът, трябваше Христос да бъде изоставен. Каквото можеха да му вземат, взеха го. Ако мислите, че лесно ще влезете в Царството Божие, вие сте на крив път. Някои влизат лесно в Царството Божие, защото са държали своята матура. Разбойникът, който беше разпнат на кръста заедно с Христа, се обърна към него с думите: Господи, помени и мене в царството си. Христос му каза: Днес ти ще бъдеш с мене в рая. Тоя човек държа изпита си заедно с Христа. Казва се, че двамата разбойници от двете страни на Христа били вързани за кръста, само Христос беше закован с гвоздии. Оня, който беше отляво на Христа, показа своя страх и безверие. Той каза на Христа: Нали си силен, учен човек? Защо не слезеш от кръста да спасиш и себе си, и нас? Христос нищо не отговори. Мълчанието му означаваше: Ти ще останеш на земята и след смъртта си. Другият, който беше отдясно на Христа, казваше: Ние сме грешници, заслужено носим съдбата си, но той човек е праведен. Той страда за нашите грехове. След това той се обърна към Христа с думите: Господи, помени и мене в царството си. Христос му отговори: Днес ти издържа своята матура, затова ще се явим заедно пред лицето на Господа. Лесно се цитира стихът: Господи, помени ме в царството си. Така може да каже само оня, който е бил на кръста и там е умрял. Направил си го малко нещо по-долен от ангелите, със слава и почести си го венчал. Щом Бог ни е венчал със слава и почест, каква е нашата длъжност тогава? Нашата длъжност е да бъдем търпеливи, докато Божият план се реализира. Да имаме смирение,
да понесем обидите на света, за да влезем в новия живот, в бъдещия живот. Само търпеливият, само смиреният е човек на бъдещето. Никакво оръжие не ще бъде в сила да пробие ръката на новия човек, човека на бъдещето. В миналото пробиха ръката на Христа с гвозда и до днес никой не може да пробие тази ръка. Яка, здрава е ръката на Христа. В миналото разпнаха Христа на кръста, но днес не може да се намери дърво, на което да могат да го разпънат. Велик, голям е днес Христос. Павел казва за Христа, че е научил една от великите тайни на живота, че няма зло в света, което да може да пробие неговата ръка. Същият закон се отнася и до вас. Когато дойдете първи път на земята, ще ви гонят, ще ви преследват, на кръст ще ви разпънат. Обаче, като дойдете втори път на земята, ще бъдете смели и решителни и ще кажете: няма оръжие в света, с което можете да пробиете моята ръка. Това е въпрос на бъдещето, когато човек стане неуязвим за злото. Тогава никой не ще може да внесе в душата му сянка от съмнение и неверие. Човешкото тяло е къща, но човекът не е там. Обаче има едно място, дето лекарите не могат да бъркат. То е свещеният храм на човешката душа. Когато се прави операция на човека, святото в него, т.е. неговата душа, излиза навън. Когато разпнаха Христа, божественото, т.е. неговата душа, го напусна. Божественият дух излезе из Христа и го остави сам. Много естествено, божественото не могат да разпнат. Никой не може да се докосне до него. То прави човека силен, мощен. Всички хора се подчиняват на божественото начало в себе си. Затова в писанието се казва, че двоеумният е раздвоен в своите пътища. Защо е така? Божественото не е в него. Такъв човек едно говори, друго разбира. Говори за любовта, а крие в себе си нещо корисно. Това не е любов. Любовта подразбира единство в целокупния живот. Единството осмисля живота, то го прави красив. Дето има единство в музикалните тонове, там има хармония. Всички минават за духовни, за последователи на Христа, но ще видите грамадната разлика между тях и Христа. Какъв беше Христос като човек? Бих желал в лицето на Христовите последователи да видя характера на Христа. Ние виждаме Христа, прикован на кръста, да казва: прости им, Господи, защото те не знаят какво правят. Това е характер, това е воля. Христос беше гениален, учен човек. Той познаваше алхимията по-добре от всички алхимици. Когато сатаната го изкушаваше и му казваше: ако е син Божий, нека превърне камъните в хляб, той можеше да направи това, но не искаше. Хвърли се от този храм да покажеш, че си син Божий, понеже е казано: ангели ще те повдигнат, за да не препънеш окамик ногата си. И това можеше да направи Христос, да се хвърли от храма и да увисне във въздуха, без да падне на земята. Той беше голям авиатор и най-добрият авиатор не може да се сравни с него, но не искаше да направи това. Най-после сатаната му каза: виждаш ли тези царства? Ако ми се поклониш, всички ще бъдат твои. Махни се от тук, сатано, аз дойдох да служа на Господа. Моето царство не е от този свят. Моето царство, на което служа, е по-голямо от всички царства на света. Питам, кой човек днес би се отказал, ако му предложат да стане цар? Или кой би се отказал, ако му предложат да стане пръв министър в България?
не се влиза лесно в Царството Божие. Христос е казал: «Ако не вдигнете кръста си и не тръгнете след мене, не може да влезете в Царството Божие». Какво нещо е кръстът? Да вдигнеш кръста си, това подразбира да понесеш всички страдания, гонения, поругания, укори, безчестия, незгоди, все за името Божие, без да роптаеш, без да съжаляваш, че си тръгнал по този път. Какво по-голямо страдание от това да правиш добрини на хората, да служиш на ближния си безкорисно и с любов и в резултат на всичко това да те растнат на кръст? Ако искате да се избавите от злото, което ви следва, трябва да напуснете греховете си. Трябва да водите добър живот. И Христос казваше на евреите: «Вие трябва да напуснете баща си и майка си, да се отречете от своя живот и тогава да тръгнете след мене». Това значи: вие трябва да напуснете стария живот и да заживеете по нов, божествен начин. За да дойдете до това положение, трябва да се измени стария път на разбиране. Коренно трябва да се измени цялата философска мисъл на човечеството. Христос казва, че мъжът трябва да напусне жена си, жената да напусне мъжа си, синът да напусне майка си, дъщерята да напусне баща си, слугата да напусне господаря си, богатият да се откаже от имота си, съдията да напусне службата си, а професорът своята катедра. Какво по-голямо противоречие от това да напуснеш всичко, да се откажеш от себе си и да тръгнеш след Христа? Представете си, че някои разберат тия истини в буквален смисъл. Какво ще направят те? Всеки ще вдигне на гърба си по един дървен кръст и ще тръгне за някъде. Накъде ще тръгне и той сам не знае. Много герои от войната носят по един или по два кръста за храброст. Много християни носят кръстове по вратовете си. Какво ще допринесат тия кръстове на съвременните хора? Ще надигнат кръстовете си и ще замязат на работници, които носят кръстове на гърба си, но не знаят в коя посока да тръгнат. Христос е казал: «Дигни кръста си и ела ме последвай». Обаче с тези думи той разбирал съвсем друго нещо. Кръстът е символ на търпение. Който съзнателно носи своя кръст, той гледа спокойно, с търпение на всичко онова, което става в света. Когато говоря за Христа, в ума ми изпъква най-хубавото негово качество – търпението. Хората говорят за големите страдания на Христа, но аз не се спирам пред тях. За мене страданията на Христа седят на второ място. На първо място обаче поставям търпението, с което той е понесъл поруганията, хулите, обидите, които цял полк римски войници му нанесоха. Пред всичко това Христос седи тих, спокоен, невъзмутим, като че нищо не става. Една сълза от очите му не се проля. Който е видял това, зачудил се на великото търпение, на великото самообладание и любов. Това значи канара, която не се разбива. Когато влизаше в Ерусалим, Христос проля няколко сълзи, но когато римските войници го измъчваха, той не проля нито една сълза, остана тих и спокоен. Обаче тия войници в последствие станаха най-добрите работници за Христовото учение. Сега да оставим на страна въпроса за страданията на Христа. Важно е какво представя търпението. Ако в най-големите мъчнотии и страдания човек не може да покаже пълно хладнокръвие и самообладание и да понесе всичко с търпение, той няма характер. Христос сам носи кръста си до едно място и после го приковаха на същия кръст. Той има сила да се обърне към майка си и да й каже, че има кой да я гледа.
После се обърна към един от учениците си, на когото каза да гледа майка му, да се грижи за нея така, както той би се грижил. Какъв по-велик човек ще намерите от прикования на кръста преди 2000 години, който гледа тихо и спокойно на всичко, което се върши с него? През всичкото време той мълча, но когато трябваше да направи добро, макар да беше на кръста, помоли да разковат ръцете му да направи доброто и после пак да ги прикуват. Най-после Христос се обърна към Бога с думите: Господи, защо си ме изоставил? Той се намери в противоречие. Дойде между хората, изпратен от Бога да им проповядва великото учение на живота, но те не го приеха. Не само, че не го приеха, но го подложиха на най-големи хули и поругания, след което го разпнаха. После каза: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. Христос разбра, че само любовта е в сила да изправи света. Като разбра това, той въздъхна и предаде духа си в ръцете на Отца си. Ако Христос беше хулен и подиграван, гонен и разпнат, мислят ли съвременните християни, че те ще минат по друг път? Те мислят, че ще благуват, ще живеят добре, защото Христос дошъл да спаси хората и се пожертвал за тях. Хората могат да живеят добре, но при условие да изпълняват волята Божия. И Христос каза: Не дойдох да изпълня своята воля, но волята на онзи, който ме е проводил. Защото вам е дадено да познаете тайните на Царството Небесно, а тям не е дадено. Съвременните човеци на 20 век и съвременниците на 1 век, когато Христос дойде на земята, има много голямо подобие между едните и другите. Вам, казва Христос, хората на бъдещето, е дадено да разберете тайните на Царството Божие, а на хората на миналото не е. Дадено е на хората, които живеят с бъдещето, а не с миналото. Той факт е жив и верен. Хората, които живеят с миналото, приличат на един фалирал търговец, който разравя старите тефтери и гледа колко има да взема, но не може да вземе нищо. И така всеки ден, докато най-сетне оживее тефтерът в ума му и само с него живее. На такива не е дадено да разберат Царството Божие. Кажете, че нямате от кого да вземате. Когато затворите сегашния тефтер и моторите кръст, то значи нямате да вземате. Прощавам му. Това означава кръстът. Смисълът на кръста, елементите на кръста, истинският кръст, който спасява и отваря вратите на Царството Божие, той е Христовият кръст. Първата линия на кръста, перпендикулярната линия, са уния същества, които са паднали отгоре и с главата надолу и са в съвършено противоречие. Те са растенията. Втората линия на кръста са животните. Тям не е дадено да разберат Царството Божие, също и като растенията. Всички хора, които искат материални блага и облаги, и на тях краката са обърнати към Бога. Други человеци са обърнати из гърба към Бога. Казва Давид: И гледах Господа пред лицето си. Третият елемент на кръста е живият човек Христос, закован на него с главата нагоре. Защо е закован? Три кръста събрани на едно. Първо, кръстът на растенията. Второ, кръстът на животните. И трето, кръстът на човека, спасителният елемент. Той е закован на три места. Краката заковани означава, че той ги е спуснал, за да издигне хората с главата към Бога. Ръцете заковани, да издигне растенията към Бога и им казва: Стига толкова слизане надолу. С двете ръце държи животните, да ги обърне от гърба с лицето към Бога.
казва Христос, като беше на кръста. Отче, защо си ме оставил? Да остави означава, защо си оставил тия мои братя? Спуща ръцете си надолу и казва, тука е вашето спасение. И умът е едно изправено животно, обърнато с гърба и сърцето надолу. Трябва да ги обърнем към Бога. Тайните на Царството Божие са с посоки, към които се обръща неговата глава. До 21 години бащата трябва да се грижи за децата. Ние не сме още на 21 години, сега сме на 12-13 години. Дълго ще работи Бог и ангелите за нас. Бог е пратил своите синове на училище на земята и понеже не се учат, бягат от училището, затова иде пръчката, затова са страданията сега. Чрез страданията, които понесе, Христос искаше да покаже на съвременните хора, че всяка погрешка ще си понесе последствията. Страданията са тонирани на човешката душа. Кръстът, който спасява, трябва да е съставен от два необходими елемента. Да не е от дърво, глупав, с главата надолу. Да не е своенравен. Своенравие подразбира роптанието при страданията. Тогава сме с гърба към Бога. Съвременните хора носят тия два кръста. И жени, и мъже си говорят. Все заменили са страданията. Дотегна ми да гледам тия глупави кръстове. Кръстове без Христа, закован на тях, който да им покаже къде е спасението. И мъже, и жени, и деца казват, ще си отмъстим. На този кръст ще турите Христос главата нагоре и ще кажете, Господи, аз ще изпълня волята ти и ще изпълня закона на любовта ти. От всички страдания ще извлека полза. Когато ме бият, ще кажа, това е благословение и ще пея и ще те славя. Двата елемента на кръста си имате. Турете днес третия елемент. Христос, като беше закован, извърши велики неща. Като го положиха в гроба, пак беше закован. Слезе в ада да извади всички свои братя. Стоя 3 дена в ада и им проповядва, за да ги обърне и ги изведе при Бога. И вие ще слезете при вашите прадеди долу, ще им проповядвате и тогава ще излезете при Бога. Във вашия ад ще слезете, казвам, за да видите какво правят вашите прадеди. Аз ви спасих, а вие други ще спасите, казва Господ. Това е неговата справедливост, която ще внесе преобразование в нашия живот. Да не се откъсваме от света, но да се присъединим, че да организираме този вътрешен свят, който е в нас. Христос слиза всеки 2000 години на земята. По-рано живя 33 години, а сега като дойде, ще живее повече. И вие ще можете да го видите и приказвате с него, но ако имате тези 3 елемента на кръста. Човек трябва да участва в божествените блага. Христос казва, вам е дадено. Още един елемент има в кръста. Двамата разбойници с причупени колене и на Христа прободеното ребро. Двамата разбойници бяха Адам и Ева. Причупиха им краката, защото се казва в Мойсеевия закон. Проклети са всички, които ходят да крадат. Съвременната добродетел, понеже краде и причупват краката. Понеже сърцето на Бога пожела да създаде първите человеци, то го прободоха в сърцето. Който пожелае, в кавички, го пробождат в сърцето. Който краде, му пречупват коленете. Закованият разбойник от лявата страна на Христа беше жената. Той каза на Христос, «Спасил си много, спаси себе си и нас». И Христос каза на другия разбойник от дясната му страна, който каза, «Помогни ми, Боже, когато отидеш в Царството Божие».
днес ще бъдеш с мене в Царството Божие, и го взе горе, а жената остави на земята. Сега Христос взема всички мъже на небето, а на земята оставя жените, които ще посрещнат Христа на земята. Христос иде. На вас, жените, говоря. Пригответе се да го посрещнете, пригответе си кръстовете. Как ще ви намери Христос, като дойде на земята? С гърба ли, или с краката нагоре, или с ръцете надолу? Опитайте този кръст с трите елемента, двата разбойника от двете страни на Христа с причупени крака и Христос с прободено сърце. Който ви покаже друг кръст, отхвърлете го. Не е той кръстът, който спасява. Всеки, който дойде и обърне краката си към Господа или гърба си, още не знае правилно да мисли. Турете на вашия кръст Христа с главата нагоре и речете: Отче, защо си ме оставил? Да извикате от дъното на душата си и той ще ви се обади, че не ви е оставил. Да имате това благословение. Подайте си ръка от всички черкви, да имате общи вярвания. Ще ви даде всичко Бог, но му бъдете верни. Ние сме в рая и ще възпитаме всички животни и ще живеем в мир и любов, и той ще ви каже: Елате при мене. Звездите са, които внасят в нас новите идеи. Когато една звезда блесне в човешкия ум, човек веднага се изпълва с едно воодушевление. Когато една звезда блесне в човешкото сърце, той се изпълва с друго воодушевление. Звездите са едни от най-добрите признаци. И тогава апостол Павел казва: Ще се похваля с кръста Христов. Аз пък допълням: Аз ще се похваля с Христовата звезда. Христос не можа да изнесе този кръст, с който се хвалеше апостол Павел. Той падна от тежеста на този кръст и трябваше други да му го носят. Тежък е кръстът, а при това много големи почести му се дават. И ако някой каже нещо против кръста, веднага всички ще се подигнат против него. Но кой от вас не търси помощ за кръста си? Като ви дойде някоя болест, веднага търсите един, двама, трима души лекари или някои ваши приятели да ви носят кръста. Вие молите баща си, майка си, вашите братя, сестри или някои ваши приятели да ви освободят от кръста ви. Следователно, в моите очи кръстът е една сила, която работи само с гъстата материя, с неорганизираната материя, затова всеки човек, който иска да се бори с материалния свят, трябва да се бори чрез кръста. Ние създадохме този кръст със страданията, които сега имаме, и с това предизвикахме тази божествена сила да се прояви не като звезда, а като един тъмен кръст. Тъй превърнахме ние светлата звезда в един тъмен кръст. Когато Христос се роди на земята, ангелите поставиха звездата му на небето. Яви се неговата светлина и с това искаха да му кажат: Така ще внесеш светлина и мир в сърцата на всички хора, да се радват. Еврейските учени обаче, като видяха тази светлина, казаха на Христа: Ние не искаме тази светлина. Затова те му дадоха в ръцете две дървета и създадоха кръста. Сега, разбира се, с това аз не искам да отрека силата на кръста. Човек може да разбира кръста само чрез закона на търпението. Който няма търпение, никога не може да разбере какво нещо е кръстът. Кръстът – това е търпението. Значи, търпението е основното качество на кръста. Човек, който иска да знае какво нещо е кръстът, трябва да бъде търпелив като вола. Човек, който иска да разбере светлината, трябва да бъде мъдрец. Светлината – това е сила, вложена в човешката душа.
Тази звезда, която се яви на изток, беше жива. Не мислете, че беше някое мъртво тяло. Тя представлява сбор от живи същества, слезли със своите факли, за да оповестят идването на Христа. Следователно всички светли тела, които виждаме по небето, са живи, разумни същества, които изпращат своята светлина. И Слънцето, което изпраща своята светлина отгоре, е резултат на множество разумни същества, които изпращат своята разумност във вид на светлина. Тази звезда, която се явила на изток, внесла между хората разумния живот. Тия трима мъдреци, които отишли да се поклонят на Христа, са били разумни. Те се разговаряли с Христа. Всички вие мислите, че те, като отишли при Христа, видели едно малко бебенце, дали му подаръците си и се върнали назад. Не е така. Няма много да ви говоря, но ще ви кажа само едно нещо. Те се разговаряли с Христа. Той им предаде великата мъдрост и знание, които те предадоха в Индия. И сега това знание се пази там. Индийският народ е единственият народ на земята, който може да пази свещените работи. Нито англичаните, нито американците, нито французите, нито кой да е друг народ могат да пазят свещените тайни. Само индусите могат да ги запазят, затова там се занесе на съхранение великото, свещеното учение. Ето защо толкова хора от Европа отиват в тия светилища да се учат. Тия светилища не са някакви видими храмове. Не. В Индия има такива храмове, за които хората днес нищо не знаят. Значи има някаква особена светлина. Вие виждали ли сте тази светлина? Учителят за Библията. Том 2. Първа глава, 7 част. Христос и евреите. Рядко ще срещнете човек, който за голямото добро, което сте му направили, да ви отговори със зло. Историята познава само един подобен случай. Това е случаят с Христа. Христос, който създаде еврейския народ, който го освободи от робството, беше разпнат на кръста от тях. При това Христос нищо не им дължеше. От всички спорове, които ставаха между евреите и Исуса, се вижда, че те не го познаваха. Едни мислиха, че той е обикновен човек, други мислиха, че е пророк, а трети казваха, че той е Христос, Син Божий. Въпреки това и трите категории хора отлагали и приложили Христовото учение на време. И до днес още казват, че не му е дошло времето. Второто нещо, което казват за Христовото учение, е, че то не би могло да се приложи, защото Господ е говорил само на еврейския народ. Господ е говорил и на други народи и това аз мога да го докажа. Ако евреите бяха действително избран народ, защо не приеха Христа? Ако някоя мома избере момък, който и е прилика, но не го вземе, коя е причината за това? Или момъкът е сърсемин, или момата е такава. По същия начин, или Христос не беше Христос, та евреите го не приеха, или учението на Христа не беше Христовото учение, или пък евреите не бяха избраният народ. И Христос им рече: не казвайте, че сте само вие чада Авраамови, защото казвам ви, че от тия камъни мога да издигна народ. Следователно, избран народ е само този, на който умът е пълен с Божията мъдрост, сърцето е изпълнено с Божията любов, а душата с Божията истина. Такъв народ е велик, избран народ. Всички хора са дошли на земята да служат на Бога и да се учат.
Въпреки това те си играят с кончета и кукли и ако господарят им ги бие, те викат, оплакват се, че са нещастни. Ще кажете, че и Христа биха. Да, биха и Христа и го разпнаха, защото си позволи да щупи куклите и кончетата на някои видни евреи. Те го запитаха, как смееш да чупиш куклите и кончетата ни? Той им каза, вие сте дошли на земята да служите на Бога в дух и истина, а не да си играете с кукли. Как смееш да нарушаваш стария ред на живота ни? Как смееш да въставаш против Моисея? Кой те е пратил на земята? Не знаеш ли, че нашите кукли са свещени? Като ме слушат да говоря, някои казват. Днес учителят разви такава теория, че колкото свещени идеи да имахме, всички те изчезнаха. Това са свещените теории на куклите. Ако учителят ви може да разруши една божествена идея, сама по себе си тя не е божествена. И през колкото по-големи изпитания минава една божествена идея, толкова повече тя расте и се укрепва. Божественото никога не умира. Какво означава стихът? Не знаете ли, че сте богове? В какъв смисъл са употребени тези думи? Когато човек помисли, че е бог, започва да желае хората да му се кланят. Като каза, че е син Божий, евреите разбраха Христа, че иска да му се кланят. Затова Христос каза следното. Аз дойдох не да ми послужите, а аз да ви послужа и да ви дам живот вечен. Псалмопевецът казва: Вие сте богове, но като хора ще умрете. Старият завет е израз на стара култура, новият на нова култура. Сега в света иде нова светлина, която иска да примири нещата. Това примирение няма да стане скоро, изисква се дълго време, докато стане преврат в умовете на хората да разберат великите Божии замисли. Вие знаете много неща, но безсмъртие не сте придобили. Вие се молите, но молитвата ви някога се чува, някога не се чува, докато се погледнете един ден в огледалото и видите, че сте остарели. Дойде след това смъртта, вземе от вас всичко, каквото имате и си заминава. Вие оставате само с едно голо съзнание и съжалявате, че не сте разрешили най-важния въпрос – въпроса за безсмъртието. Този въпрос трябва да се разреши, докато още сте на земята. Казвате, като дойде Христос, тогава ще го разрешим. Христос е дошъл вече и пита, какво мислите още? Казвам, вие трябва да разрешите въпроса, както Христос го е разрешил. Нищо повече. Разрешението на този въпрос е в Евангелието. Христос каза на евреите: Разрушете този храм и аз в три дена ще го въздигна. Те се хванаха за думите на Христа и казаха: Соломон съгради този храм в толкова много години, а ти ще го съградиш в три дена. За какъв се мислиш? Евреите съзнателно изопачиха думите на Христа. Христос им говореше за тялото си като за храм Божий. Най-после те обвиниха Христа, че се наричал Син Божий и го осъдиха да бъде разпнат. Евреите се помъчиха да се освободят от Христа, но освободиха ли се? Цялата бяла раса прие Христа, а евреите търсят закрила именно от нея. Значи и до днес те са в зависимост от нея, т.е. от Христос. Днес те търсят благоволението на онзи, когато разпнаха. Франция, Англия, Италия, Русия са все християнски държави, които Христос управлява. Това се потвърждава от стиха, в който Христос казва: Даде ми се всяка власт на небето и на земята.
От 2000 години насам Христос царува и на небето, и на земята. Това, че много народи очакват Христос за втори път да дойде на земята, показва, че старият ред и порядък в света ще се замести с нов. Светът ще се преустрои по разумен начин. Всички напреднали хора от бялата раса ще станат носители на новата култура, ще вземат участие в създаването й. Пръв Христос ще вземе участие в въвеждане на нов ред и порядък в света. Бог даде на еврейския народ много обещания, но въпреки това той пропадна. Защо пропадна този народ? Защо разпна Христа? Вие ще почнете да философствате, че така било писано в книгата на пророците. Преди всичко, в книгата на пророците е писано Христос да бъде разпнат от Римската империя. Обаче евреите, за които Христос дойде, те го разпнаха. Езичниците пък отидоха да проповядват Неговото слово. Те станаха апостоли и защитаваха Христа. Когато Пилат трябваше да се произнесе за присъдата на Христа, той изми ръцете си и каза: «Ние, езичниците, не намираме никаква вина в този праведник, вследствие на което се отказваме да носим отговорността за неговата смърт. Вие сами носете тази отговорност». Значи Римската империя застана на страната на Христа, а еврейският народ каза: «Ние имаме закон, според който този човек трябва да се разпне». Обаче Моисей беше предсказал на евреите, че Бог ще издигне пророк между тях, когато те трябва да слушат и да му се подчиняват. Който не го слуша, ще бъде заличен от лицето на земята. Евреите не послушаха Моисея и разпнаха Христа. Мнозина от вас ще кажат, че така е било писано в книгата на пророците. Така се оправдаваха евреите, така можете и вие да се оправдавате, да кажете, че е писано вашият Христос да бъде разпнат. От кого? От самите вас. Казвам, за вас е писано във вашия закон да станете ученици на Христа. Той да ви покаже пътя към Бога. Затова именно Христос казва: «Аз съм пътят, истината и животът. Аз съм пътят към Бога. Аз съм пътят към истината. Аз съм пътят към живота». Това значи, всички трябва да минете през Христа да ви покаже пътя към Бога. И като отидете при Бога, пак ще се върнете при Христа. Учителят за Библията. Том 2. Първа глава, 8 част. Христос и камшикът. Като се разгневи, човек отпада, губи енергията си. Някой се оправдава, че наследил гнева от майка си или от баща си. Същевременно казва, че е роден от Бога и следва пътя на Христа. Това е невъзможно. Не можеш да се родиш от Бога и да се гневиш. Христос си послужи само веднъж с камшик, да изгони търговците от храма и повече не повтори. Като влезе в храма и вдигна камшика, той рече: «Ревността към тоя дом ме изяде». С вдигането на камшика Христос искаше да каже, че човек трябва да изхвърли своите лоши мисли, чувства и желания навън. Така трябва да се разбира постъпката на Христа. Ако мислите, че Христос имал намерение да изгони лошите хора от църквата, светът никога няма да се оправи. С камшик светът не се оправя. Лошите хора в църквата представят ония същества в човека, които търгуват с Божественото. Който иска да служи на Бога, сам трябва да се заеме да очисти своя храм. И тогава, като влезе Христос в неговия храм, няма да вдига камшика си да гони търговците. В прочетената глава, Марк 11, се споменава, че Христос влязъл в храма и изхвърлил всички.
Ще вземе един проповедник този стих и ще държи цяла проповед, че Христос изпъдил от храма тези и тези. Като ги изпъди от храма, оправи ли се светът? Оправи ли се еврейският народ? Не. Значи не трябва да се разбира това по буквата на нещата. Значи влизането на Христос в храма, вие трябва да го преведете. Вие, като влезете в себе си, ще вземете един камшик в вашия храм и всички ваши търговци, които имате в храма, ще ги изпъдите. Ще влезете в себе си и ще турите ред и порядък в своите мисли, в своите чувства, в своята воля. Това значи да изпъдиш тези търговци от храма. Отвън не можеш да направиш това, а отвътре ще го направиш. Хубаво е човек да не вижда погрешките на хората. Всички вземат и цитират онзи стих. Казват, че Христос, като влезе в храма, направи къмшик и изпъди всички. Влезе вътре, вдигна скандал, претури масите с парите, изпъди ги навън. Вие какво разбирате? Вземете един къмшик и вашите лоши мисли, желания и постъпки, изпъдете ги навън всичките. Храм е вътре във вас. Вие влезте в себе си и изпадете всички лоши мисли и желания. Това се подразбира. Най-малкият гняв пробъжда любовта. И Христос веднъж се разгневи. Като влезе в храма, взе един бич. Оправи ли се светът, като би евреите? Не. Казвате, трябва да има един бич да се изпъждат. Едно прасе, колкото и пъти да го изпъдиш из градината, щом намери вратата отворена, ще влезе вътре. Една муха, колкото и да я пъдиш, пак каца на лицето. Ти я изпъдиш, тя пак кацне на носа, казва, пет пари не давам. Хвръкне и пак дойде и кацне на носа, казва, какво искаш да кажеш? Аз съм толкова умна, колкото и ти. Само любовта прави човека силен. Когато се обърнаха към Христос с думите «Учителю благи», той каза «Никой не е благ, освен един Бог». Значи и Христос, велик учител, не прие да го наричат благ. Когато влезе в Ерусалимския храм, той взе къмшик и изгони всички търговци навън. Питам, любовта съгласна ли е с къмшика? Любовта не работи с къмшик. Вземете ли къмшик в ръка, любовта излиза навън. Някой казва, че от любов набил някого да го получи в нещо. Не, това е залъгване. Където играе тоягата, там действа правдата, не любовта. Законът на правдата казва: на пътя на силния не стой. Стоиш ли на пътя на силния, той ще те прегази. Законът на любовта се проявява по друг начин. Когато слабият стои на пътя на силния, на пътя на любовта, тя заобикаля да не го прегази. Някой удумва приятеля си и казва: аз правя това от любов към него да се изправи. Не, по този начин любовта не постъпва. Тя не вижда злото. Грях за нея не съществува. Когато хората виждат грешките на другите, когато ги съдят, това става по закона на правдата. Ще кажете, че светията е кротък, тих човек. По-голям светия от Христос познавате ли? Въпреки това, като влезе в храма и видя търговците, Христос вдигна къмшик и събори всичко на земята – и стока, и пари. Ще кажете, че Христос не е постъпил добре. Как трябваше да постъпи? Той вдигна къмшика си да пробуди съзнанието на тези хора. Те бяха дълбоко заспали и трябваше да дойде голяма сила отвън, за да ги събуди. Тази сила се изля чрез Христос. Като влезе в един дом, Христос ще разтърси всички. Майка, баща, деца, всички ще легнат болни.
Защо боледуват? За да се пробуди съзнанието им. И тъй, говорили се за кротък човек, ние имаме предвид Христа, който казва: «Елате при мене, защото съм кротък и смирен по сърце». Христос беше кротък наистина, но като влезе в храма и видя как търгуваха там, той взе един камшик и прогони всички търговци навън. Как мислите, ако Христос дойде днес на земята, няма ли да постъпи по същия начин, ако намери подобни неща? Нима и природата не постъпва по същия начин? Често ние виждаме, че небето става облачно, мрачно и след известно време се явява буря, цялото небе трещи, гърми, святка се, страх навява на човека. Не е ли хубаво това? Как би се пречистил въздухът, ако не стават тези естествени проветрявания? Ето защо, като срещнете някой нервен, раздразнителен човек, не се смущавайте, но го изучавайте да видите, че Бог е вложил нещо хубаво в неговите прояви. Проучите ли характера на този човек, видите ли неговите добри страни, вие никога няма да приложите върху него камшика. Нервният, раздразнителен човек е извор, който силно блика. Не подпушвайте този извор, но използвайте водата му да кара воденици или да полива градини. Той е деятелен човек, който може да извърши много полезна работа. Радвайте се на деятелните хора. Ще кажете, че и Христос не е постъпил добре, като си е послужил с камшик. Чрез камшика Христос изрази гнева на Бога. Следователно, ако имаш ума и любовта на Христа, и ти можеш да постъпваш като Него. Ако мислите за пороците, които има един човек, трябва да знаете, че те съществуват у всички хора. Тия лоши мисли, желания, стремежи минават през всеки човек. Даже най-кроткият човек можем да възбудим, да се разгневи. Имаме един велик характер като Христа, но при един момент го виждаме, че взима камшика и изпъжда всички от храма навън. Това е една енергия, която се изразява по такъв начин именно. Питам, от чисто окултно гледище Христос не можеше ли да внуши на тия хора да излязат вън и без този камшик? Можеше. Защо тогава Христос употреби този камшик? Какво казва писанието? Христос удари ли някого с този камшик или само тъй го вдигна? Някои считат, че Христос е направил това от слабост. Не, Христос постъпи така не от слабост, но това е един метод. По този начин Христос им каза: ако вие не изпълните волята Божия, от единия край до другия все ще ви бият. И около кого от вас не се е увивал този камшик и то по всички правила? Във всяка къща все има по един такъв камшик. Камшикът е символ. И когато този камшик се увие около вас, плач и рев ще има, но който не разбира закона, ще каже: как Христос да вдигне камшика и да го приложи? Христос казва: ако вие правите храма Божий тържище, ще има плач, а не мир в дома ви. Какво значи това, че около вас се увива камшикът? Камшикът, това са страданията, с които се означава, че вие не изпълнявате волята Божия. Камшикът е символ само на дълбоки сърдечни и умствени страдания, които човек преживява. Всеки трябва да разбере Божия закон и да го изпълни. Божият дух от хиляди години е работил върху нас и ни е дал един организъм с крака, ръце, мозък, сърце и така нататък. Ако ние при сегашния живот не можем да контролираме нашия организъм с неговите сили, този мозък, това сърце, тия нерви, артерии и всички клетчици в него, какво очакваме тогава? Христос казва: не дойдох да донеса мир, но огън.
Защо донесе огън? Защото не го разбраха. Днес всички хора горят. Защо? За да станат богати, добри, разумни, истинолюбиви и чисти. Когато минат през огъня, хората ще придобият тия добродетели. Щом е така, не съжалявайте. Желая ви да станете богати, добри и разумни, за да влезете в Царството Божие, да живеете заедно с Господа.